Казвам се Вероника и днес ще ви покажа моята колекция от цветя. Това е първото видео, което правя за YouTube и много се вълнувам, тъй като аз самата обичам да гледам подобен тип съдържание. Тук е момента да вметна, че ако в момента не харесвате цветя или изобщо не обичате да гледате видеа тип колекции, може би този видеоклип не е за вас. Аз самата се грижа за цветя от повече от 2 години. Имам добро количество цветя, които гледам в къщи, повечето от които са стайни и зелени. Няма много цъфтящи. Много ми харесва да гледам видеа, да чета за това, което мога да направя по-добре за тях. Аз самата не винаги съм могла да се грижа за цветя. Дори имаше един момент, в който си казвах, че мога да гледам само кактуси, което се оказа тотална лъжа, защото в момента сукулентите и кактусите цяло са най-трудните цветя за мен за гледане, защото се оказа, че аз обичам да давам грижи на цветята си по-често, докато те имат нужда от време на време да бъдат заправяни. В момента разполагам с около 90 цветя вкъщи, като мястото започва да намалява и затова в момента така малко съм си дръпнала юздите и съм си казала, че няма да си купувам най-различни видове и да правя необмислени покупки. Но определено има някои видове, от които се интересувам доста. Много ще се радвам, ако мога да се срещна с хора, които харесват подобни неща, обичат да комуникират за тях и просто да се запозная с вас, да споделя какво аз правя за моята колекция, как аз се грижа за тях, така че ако се интересувате от подобни теми, може да се абонирате за канала ми или да харесате това клипче. Разделила съм цветята си на категории, за да мога да ви ги покажа по-отделно и да видите от коя категория с какво разполагам. За мен така е по-лесно да възприема информацията. Смятам, че така е най-добрият начин, по който се правят такива клипове. Надявам се да ви хареса. Съжалявам, ако стане малко по-дълго от очакваното, но е за първи път. А сега, нека започваме. Нека започнем с фикусите в моя дом. Както виждате, имам някои повтарящи се, но просто много ми харесват и понякога така се случва, че просто си ги изрязвам, за да мога да си ги размножа. Както, например, е случаят на ето този фикус, който, ако виждате, просто беше изрязан от върха. Пусна 2 нови клончета и нямам търпение да стане супер голям. Си го представям както тези, които съм виждала в Гърция, много големи с разклонения. А това е върхът му, който просто вече е пресаден в нова саксия и си расте. Откакто е пресаден, е пуснал няколко нови листенца. Ето този фикус, който пак е по 2, отново беше отрязан от ето тук. Просто нямаше листа в много голяма част от долното стебло и реших да го изрежа и вижте колко много мънички такива е пуснал и очаквам да стане нещо като ето при този. Има дори още една пъпчица. Ето тук. Просто надявам се да фокусира. Да. И горната част вече беше присъдена ето тук. Получих го наранен. Мисля, че отново е започнал да излиза листенце ето тук. Виждам растеж. Но да. Имам и фикус шивериана. Надявам се не го бъркам. Който е доста интересен и шарен. Нещо, което мога да дам като съвет за фикусите е, че не обичат да имат излишна вода в чининките, кашпите си, така че внимавайте. Колко ги поливате, може би е добре да изхвърляте водата. Аз лично вече съм убила един ето такъв. Предния път доста така неправилно го поливах, така че този път вече си взимам урока. Имам и фикус лирата, така доста известен инстаграмабъл, който също беше отрязан отгоре. И вече има 2 нови издънчици. Просто горната част много трудно пуска корени, не знам защо. Също имам доста проблеми с него, така сега мисля, че съм намерила правилното местенце.
Доста дълго време изобщо не пускаше листя, не се развиваше, но сега вече на перваза в кухнята е доста добре. И може би най-голямото ми цвете, който е вече почти 2 метра. Ето този фикус Бенджамин, който просто си го разхождам. Не си го разхождам, защото съм му намерила местенце, където му харесва, но когато така имам нужда, мога да си го преместя. Така, доста е високичък и тук вече се сещам, че го имам от, може би, 4 години, така че не се занимавам с цяло 2 години. Може би по-старателно 2 години, но така гледам цветя от 4 години. Имам един мъничък фикус, който ми беше подарен в една група. Просто човека беше писал, че го подарява и аз го осинових. И той доста е пораснал. Но да, харесват ми. Готиното е, че не са само от един тип разцветки. Има и шарени цветенца. Ето този тук, например. Ще има и шарена издънка. Има и по-тъмно кафява, но обзето много ми харесва и е много високичък. Имам и ето този фикус бонсай. Отново подарък. Каза се, че имам супер много цветя подарък. Супер красиво растение. Нека преминем към монстерите ми. Имам няколко вида. Като така, може би нека започнем с ето този. Монстер Албо. Сложила съм и Moss Pole, като вече започна да пуска така, коренчета. За съжаление, малкото ми детенце я щупи и ми се наложи да така, леко да я отрежа, но вече виждам, че е започнало да пуска ново клонче. А от чупената горна част успях да спася. Тя пък вече е пуснала ново коренче, така че мога да я пресъдя в нейна си кашпичка. Имам и от обикновените, така да кажем, монстери, като това е само една издънка. Наскоро посетих едно от събитията на Plants Exchange. Който не знае за концепцията, ще оставя линк долу в Facebook профила им, но общо взето идеята е, че се среща с хора, които гледат цветя и си разменяте. Но да, както виждате, обичам да си режа цветята и да ги размножавам, но те отново са започнали да поникват. Ето тук е другата ми такава, която е, както аз я наричам, сбириток. Така има перфорации на места, но общо вътре съм посадила доста различни коренчета, като идеята ми е някой ден може би да имам една такава огромна монстера, много красива, с разклонения, голяма. Може би трябва да спра да ги режа, за да порасна достатъчно, но да. Тук имам и монстера аурея. Може би не може да го разпознаете, но цветенцето ми бе изпратено от една матка. Много готино, оставих го до прозореца и той изгоря. Наложи ми се да го изрежа мъничко, но вече започна да пуска нови листенца. Така, това е най-новото листо. Имам 2 пъти посадени Monkey Plant. Оригинално това беше едно от цвете, което се продаваше на супер ниска цена в Hallmark, защото беше заразено. Успях да го спася. Започна да расте като удо. Подарявала съм от него на приятели, но наистина много расте. Затова ми се наложи да го разделя на 2. Като едната част изложих Moss Pole. Може да видите, че то също си е пуснало коренчета в нея, но някакси изглежда по-така стабилно. Докато другата част може да видите, че е по-рехава. Но
Не съм сигурна дали скоро мисля да сложа Моспол и на нея. За сега ми харесва как изглежда. Това е секцията на антириумите слаш алоказиите. Просто защото аз винаги много ги бъркам. И те, разбира се, не са едно и също, но така са ми изходни, затова реших да ги покажа заедно. Тук имаме два трилистника, както им казваме в България. То също е вид алоказия. Подарък са ми, харесват ми. Растат много, сега особено им е сезона. Имам две алоказии поли, които израснаха от кормчета. Имам клипче за това как ги размножих в Instagram, което ще линкна долу. Всъщност ще линкна Инстаграма ми, може да го разгледате. Но да, от иманички семенца израснаха тези красотички, които се надявам да пораснат дори още повече. Тук имам алоказия Фрайдек, вариегата. Взех си я като кормче, обаче не се развива много. Оказа се, че кормчето също има ДНК. Кормче, луковичка, съжалявам, че използвам чуждица. Оказа се, че луковичката също има ДНК. Момичето ми каза, че нейната алоказия никога не е държала повече от 2 листа. И моята е така. И както виждате, както се появи напълно бяло листо, много трудно синтезира светлината. И няма много развитие. Надявам се да успее този сезон да се справи. Тук има алоказия Red Spot Куприция. Ще напиша името. Което също ми беше подарък от мой мъж. Красиво цвете. Той каза, че просто го е видял на снимката и много му е харесва и ми го е поръчал. На мен също ми харесва. Той дори е пуснал нова издънка долу. Най-вероятно някаква луковичка се е размножила. Имаме антириум Вейчи. Надявам се да го произнасям правилно. Това е последното му листо. По принцип, снимките, които съм виждала в Pinterest и по-големите растения имат много дълги листа, които са много красиви. Надявам се и моето да стигне такава форма. Затова се грижа много добре за него и се старая. За сега е добре. Пуска листа, така че се надявам така и да продължаваме. И тук имаме един антириум парокуям, който не дойде в най-добрата си форма. Така цветето беше ето такова, дори когато дойде. Старая се да го излекувам. Виждам, че е започнал да пуска ново листенце. Ето от тук. Мисля, че е било счупено, защото взех на много ниска цена. Той тук е започнал да пуска ново листо. Но ще видим какво ще се случи. И дали ще продължи да се развива добре и за в бъдеще. Това са моите традесканци. Запали ме една приятелка, която дори сега ми обещала още един вид, който мисля, че аз първоначално я подарих, но при мен умря. Тя успя да се справи с него и май сега пак ще пробвам. Но супер бързо растат. Ако имате светли пространства, висящи саксии, силно препоръчвам. Вече подарих, може би, ето 3 такива на познати и приятели, защото не може да бъде озаптено, а първоначално ги получих като така, ето такова нещо. Просто много бързо растат. Не съм сигурна точно какъв е този вид традесканция. Той е също като ето това. Зербрина, нещо такова може би. Тук имам и една традесканция Нанук. Много е красива, розовичка. И още това, което правя, за да станат по-такива
буйни и просто си режа и си боцкам. Или пък оставям във вода, за да пуснат корени. Също се случи с ето тази, която си взех от ботаническата градина. Много ми харесва. По-различна е малко от тази. Или поне така си мисля. Но може и да се окаже, че си е същата. Но да. Нека продължим с моите сингониуми. Те не са много, но имам някои, които получих като подарък от последния Plant Exchange и си размножавам в момента все още във вода. Но имам 2 пъти от ето този, който мисля, че е най-често срещания. Съм сигурна точно как се казва. Мисля, че Подофилум. Don't quote me. Но да. Имам и един мохито, който е с много интересна шарка. Наскоро подарих и на една приятелка, след като го размножавах. Но и той си пуска така нови листенца. Имам и този триколор, защото има розовичко, беличко, зеленичко. И той си се развива добре. Не толкова бързо, колкото ми се иска, но така е, като имаш много цветя и просто можеш да дадеш най-доброто за всички. Това е скромната ми колекция от филодендрони. Започнем с ето този Pink Princess, който беше едно също. Но така случайно бе счупен и разбира се, горната част пусна корени. Това е горната част, започна отново да расте. Дори в момента има ново листенце в зародиш. Долната част също продължи да се развива. Ново листенце. Аз си оставих дългата пръчка, манифестирайки си някой ден да порасне по нея. Този Philodendron Painted Lady, който отново ми беше подарен на един Plant Exchange, но имаше страхотно огромно листо. Мацката ми спомена как си го е взела от ботаническата градина. Мисля, че във Виена имаше страхотна история. Прибрах се вкъщи, доста дълго време седя в вода, в мъх, не пусна корени, накрая мисля, че просто сезона беше такъв. Не знам какво се случи. Накрая почти се бях отказала, че ще живее. Направих си мини оранжерийка, сложих го вътре и то взе, че тръгна. И го преместих в саксия и сега пуска листо след листо. Нямам търпение да получа такива огромни листа като нея. Имам един Ring on Fire, който си го взех супер мъничък, но в момента изглежда много яко. И както виждате, трябва да бъде обърнат на другата страна, защото расте по посока слънцето. И този миканс, който последния път получих от Plant Exchange. Имам и тези два филодендрона. Prince Orange в супер яката чашка, отново от Пепко. И филодендрон Красивериум, който също ми беше подарък от един Plant Exchange. Беше тръгнал да загива, но излязоха 3 нови листенца, което означава, че се напасна най-накрая в моя дом. Всъщност съвсем забравих ето този Philodendron Florida, който също си се справя добре. Така, беше доста по-висок, но отново ми се счупи ето тук. Тръгна ново стъбло. И така, пак си расте. Сега ще ви покажа и частта, която се счупи, която успях да размножа. Ето това всъщност е частта, която беше счупена. Вътре има, мисля, че 3 клончета. Но те също започнаха така доста да растат. Сега пускат дори ново листо. Взето, дори ако цветето се счупи, не се отказвайте от него, защото има доста потенциал. Просто си представям колко по-високо ще бъде. Но така, когато е едно стъбло
става много лесно чупливо, просто защото има нужда от по-стабилна опора, която явно аз бях дала в случая. Но да, много красиво цвет е. Сега съм се нагледала и на това, мисля, че се води Philodendron Florida. Има и Philodendron Florida Ghost, който е такъв variegated с беличко по листата и е много красив. И мисля и такова да си взема скоро време. Реших, че висящите цветя ще ви ги показвам по местата им, защото понякога е по-лесно. Някои от тях са оплели като ето този златен потус в супер сладката чашка от Pepco, Plant Lady, където нямаше как да не си взема. Друг потус. Имам един златен потус, ето тук, който пак се е обърнал към светлината нормално. Един епипремнум, аурел, мисля, че се казва. Един сатин потус, който може би трябва да премести от тук, защото не се развива много добре. И още един неонов потус отзад, който ми беше подарен и също трябва да преместя. От тук още една традесканция. Ето този Philodendron, който не включих останалите. Но това е Philodendron Бразил. Супер красив. Няколко бегони. И отново Golden Potus. Златния потус, който така закрепих към рафта. Просто за да си расте нататък. Супер красив. Това цветенце също ми беше подарено от една група. Мисля, че е вид епипремнум. Не съм сигурна точно какъв, но беше буквално едно мъничко листенце с много малки корени. Вижте колко много е пораснало. Имам и един String of Hearts, който в последно време не е много щастлив. Но, както казах, аз не съм човек на кактуси и сукуленти. Поливам ги, не са доволни. Не ги поливам, не са доволни. Може би мястото не му е добре. Пробвах на няколко места, но ще видя какво мога да направя, за да го спася. Тук имам още малко Бразил, хоите. Още малко златен потус, закачен за тавана. И ето Purple Heart, традесканцията, за която ви говорих. Това не е само Purple Heart, защото има ето този вид по-мъничка традесканция, която супер много цъфти. Има и зебрина вътре, но е станало много красиво. Си живее тук от доста време насам. Няколко дифенбахи, които оригинално бяха една дълга дифенбахия, но понеже нямаше много листа по стеблото, реших да нарежа. Излязох около 8-9 цветя. Подарих много, но си оставих ето тези, които може би също ще подаря, защото нямам нужда от 4 еднакви цветя. Малко от стеблото, пуснала листенца. Това пробвах да посадя вертикално, също пусна листенце. И това беше върха, който си е много щастлив. Просто не разбирам защо растеше толкова нагоре. Може би е въпрос на светлина, но това ще бъде секция разни, просто защото не принадлежат към определен тип. Започваме от пахирата, която расте супер много на височина. Не знам за вас, повече съм виждала ето такива стръкчета, които ги оплитат, но на мен супер много ми харесва това, защото ми изглежда много по-различно. Дънерче. Също така ги нарича дървото на парите. Много готино цветенце, но си е капризничко, няма да лъжа. Има и една шафлера, която е шаренка. Umbrella Plant. От супер много време я има. Мисля, че си я бях поръчала от Air Plants.
Преживели сме много заедно. Малко змийско растение сенсивиера, меч. Оригинално имаше само ето тези мечове, но започнаха да излизат супер много малки сенсивиерки. Може би е едно от единствените сукулентни цветя, които ме харесват. Също така е една гузмания, която има много забавна история около нея. Те се размножават, като излизат още 3 гузмани вътре, после се разделят. Бях го направила това. Подарих една на моя приятелка. При нея цъфна. При мен живя сигурно 2 години не цъфна. Си казах, леле, вау, какво им правиш? Тя ми даде, това е първото цвете, което ви подарих, тя ми го даде и ми каза, дай ми друго да пробваме дали ще цъфне. Дадох и друго и пак цъфна и мисля, че просто това цвете не ми е най-големия фен, но е много красиво. Аз го харесвам. Полива се в чашката, което е много важна информация за него. Пацифилиум. Надявам се, че правилно го произнесох. Също много известен. Беше доста по-голям. Претърпя загуби. Изряза го до дъно и израсна наново. Една маранта. Много красива. Мисля, че се води лайм. Как ще я да забравя ето тази пилея, която ми беше подарена като стръпче UFO Plant. Но в момента не се развива много стремглаво при мен. Разни част 2. Драцена. Не помня вида ти. Беше ми подарък. Ще го напиша на екрана. Много красива. Драцена тип драконово дърво. Беше супер маничка, като я взех. Порасна. Една орхидея, която цъфти супер красиво. Беше ми подарена от приятели. Още едно доказателство, че когато ти подарят цвете с любов, то просто оцелява, въпреки че не мога да се грижа за орхидеи. Един много готин подарък от Trendaphilus terrariums. Беше ми подарен за Коледа от една приятелка. Копривката вътре беше супер мъничка. Сега ударя тавана и трябва да си я подрежа, но готина идея за подарък за човек, който обича цветя. Имам и 2 супер сладки юки. Юка 3, които си взех от Гърция. Се надявам да станат големи палмички. Това са и моите хои. Като няма много, имам 3 за сега. Много ми е трудно да запомня имената им. Затова ще ги спиша на екрана. Тази, която не спира да пуска огромни клончета, по които и вече растат манички листенца. Тази е единствената, може би, на която знам името. Хоя триколор. Има и друго латинско. Също много сладичка. С розовичкото. Ето тази с по-манички листенца. Трите стоят на висящи саксии, закачени за тавана. Имам и ето тези 3 кашпички с бегонии. Тази е бегония макулата, която наскоро си взех. И още мъничка. И тези са, мисля, че се казва бегония Коралина де Люцерна. Ще напиша името ви на екрана. Ето тази беше станала супер висока, но отново се счупи. За щастие пусна още едно коренче. Самото стъбло тръгна. А тази си я бях взимала отделно и изглежда много красиво. Много харесвам бегониите. Много ми харесва как цъфтят. Дори ето тази беше цъфнала супер красиво. Ще кача снимка. Но отново не извади късмет. Както ви споменах, едно цвете, което си заслужава спотлайта само. Този кротон, който всъщност беше едно от първите цветя, които съм си взимала.
Преживяла е доста, както виждате. Загубила някои листа. Беше значително по-маничък, но в последно време смятам, че доста му пасва място, където съм го сложила. Пуска доста нови листенца. И смятам, че е щастлив. Благодаря на всички, които останаха до края. Благодаря за търпението. Пак казвам, аз не съм специалист нито в създаването на съдържание, нито в цветарството, но се надявам, че показвайки ви моя прогрес, ще ви помогна по някакъв начин. Също така може да пишете в коментари какъв тип видеа искате да виждате, дали имате някакви определени въпроси. Ще сложа в описанието и линк към Instagram и TikTok ми, където също качвам съдържание. Много ще се радвам, ако се свързвате с мен и си комуникираме и се запознаем. Благодаря отново за гледането на видеото и лека седмица!